И какво става, хора? Това е част... с TV Gaming, това е четвърта част на Трета. Movie Masker. Трета. Да, трета. Трета част на Masker. Movie Masker. Така стигнахме до там някакъв, който, нали, там в бейсмента малко си правеше такива неща. Хи-хи-хи. Така да е. Клокин. Между другото, ние спидрънахме тези 2 дни. Да, защото лефнахме без да искаме. 100% беше без да искаме. Така. Сега вече може да се лигавиме. Бата Ти хора, представяш, знаете ли колко много време отне да стигнем до тук, брат? Пак. Май към 10 минути, не знам. Добре, Стефчо се върна. Помниш ли от Бароуд Фирс, Гошо, такото? Да, Бароуд Фирс. Гошо, такото. Гошо, такото и... Айде да ходим тука. Къде? Ела ти покажа моята нова къща. Аре. Купих си я за 2 евро. О, damn! О, тук му правиш пак това! Абе, ние може ли се криеме тук? Тук може да спамиш, виж. Всъщност да, може да се крием тук. Що не се скрихме тук, бе? Що ще да ни убие? Да го пробваме ли в част 5? И част 4? Не. Да го пробваме ли? Добре. Къста, здрасти, приятеля. Как си днеска? Да, избери си филм. Сега трябва да го водим, ще позная документари. Според мен ще бъде до екшен. Къде трябваше? Да, тук. Ела така. Ето ти, пикло. Аре, избирай си филм, бе. Да, има знак, затова не го видя. Тингаликло. Гад собака си. За нищо не ставаш. Лечка! И ще кажа госпожо. Приятели, утре ще има също още един адмен биос на бия шмакилок. За тези, които са го пропуснали. В 4 часа. И аз ще го играя. Да. Разбира се, че ще го играеш. Добре, аре тръгвай си. Хора, за сега не знам как стигнахме до 1000 гледания на този шорт, който поснахме. 1000? Вчера го поснахме, 1000 гледания, 7 лайка. Браво, дъбо, между другото, те, които са гледали истинско дъбо, благодаря ви. И тези, които са гледали видеята ни, самите видеа, дъбо и вас. Вие сте дъбо менове. И като стигнем до 20 абона да правим giveaway на Be a Lucky Block. Да, 20 минути на Be a Lucky Block. Ако чуете какъв ще бъде, още мислиме. Не знаем какъв ще бъде, но мога да бъде някой геймпад. Аз мисля да е Look Blocks или и двете, Look Blocks и Roblox. Да, за примерно това е лек giveaway, защото още сме, нали, новобранци на YouTube. Ето го той пак. И да, това ще стане. Добре, който се напише в коментарите името. Най-големия комент. Като стигнем... Ще му пратиме, ще си купим Private сервер, ще му пратиме линк към Private сервера и да ни джойва да му даваме Кора и Люка. Но първо трябва да стигнем до 20 абоната и после ще видим най-близкия коментар до най-отгоре. И си напишете юзернейма, за да ви добавим. И да, ще получите... Като френдове и ако искате мога примерно да играме, когато искате да се забавляваме на лайф стримове, ако дай Боже стане. Да. И може да се промени giveaway на нещо по-добро. Не знам. Защото на лайв стримове също така ще правим, примерно както знаете по-известните български ютубъри, ще правим, примерно ще ви питаме в коментарите кой иска да ни джойне. Ама първо да стигнем до 50 абоната за лайв стримване. Да, първо трябва да стигнем, което да не остане. Брат, виж ме. Чай, виж. Ето къса. Чай, аз мога да катера върху това, мога да стига над това. Хей, бата между се снимах с шеф Манчев вчера. Да, бе. Да. Къде? На училището ми. Що? Беше на някакъв ремонт. Да бою. Нека да ходим да се крием. Няма ти как къде съм. Хора, ако ме намериш, ще му дам безплатен Look Blocks. Бата, не ми трябва. Void. Не ми трябва. Няма да ме намериш. Братен, затворил съм те. О, не, братле, не си има бял вам. О.
Холи зести, брат, той прилича. Пата това момиче в бяла вана. Интересна работа. Еги бой! Еги бой! Какво говори? Какво искаш, Керен? Какво искаш, бе, мазна? Отидай тук, виж колко е грозна, бе. Бате, Тя какво правите ви? Какво правите вие двамата? Тя има... Добре, за тебе буквално фемили филмовете. Толкова ли си сляпа? Ето го тука! Ето го! Фемили фон! За тебе! Татачка! Татачка! Много си тъпа! По-тъпа Верно. си от риба. Това е вярно. За тебе! Ти си по-тъпа от муха. Чакай. По-тъпа от муха. Тя не иска фемили фон. А иска екшен. Ето го там! Братенце, какво пише тук? Какво пише? No. Ей, чил. Окей, чил. Добре, какво ще иска? Романс или sci-fi? Ще иска sci-fi. My sweet boy Timmy likes alien... Казах ти! Sci-fi! Holy, аура. Sci-fi? Да, бе. Sci-fi е там извънземни и такива. Sci-fi? Sci-fi, аре бе тук. Идвай бе, стара бабичка, ей ти е тука. Sci-fi. Бабо, ето ти. Айде, кифо. Познай къде съм. Няма да ти кажа. Здравей. Аре да заобикаляме всичко това. Здравей. Скок, Чакай, че те трябва да скок. Дави, скок пак, окей. Какво е? Дай ми парите веднага. Иначе ще ти... Не знам какво ще говоря. Окей, депозит, найс. Хора, абонирайте се за канала. Аре, ходим тука. Не мога да се кача. Кере, не искам в твоята гола, моля ти. Моята е много О, малко. бате, мързи ме. Какво? Аре, затвори пещерняк. Тя трябваше да затвори, не аз. Намери ме и получаваш 1 евро. Имаш... Гледай тука. Тука трябва да гледаш за 20 секунди. 2 10. Гледай тука за 10 секунди. Не, бате, няма да търса. Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Това ме телепортна. I was going here to get a movie, but... Какво стана, дади? That clown staring at your store across the street with... Whoa! Извинявай, какво? Има клаун? Изи, бой. Chill out, бой. Ако не се лъжа, имаше една базука там. О, фак. Ванка? Отваряй бейсмента. Ванка, виж ме в лицето. Не мога да отворя бейсмента. From the windows. Елна! Елна! Хилна! Окей. Не може да отворим. Тук може ли? Open. Не може. Open the freaking... I need to call the police. Добре, бързо! 911, what's your emergency? Бате, защо не мога да отворя, моля те? Равим пак. This phone isn't working. Защо не работи? Чака ни е тук, казвам ти. Е тук ни чака. Защо ще ходим навън, ако той беше навън? Ванка? Дет сме. Хора? Дет сме. Rest in peace. Ей, клаун, нали? Чил сме, нали? О, има някой умрял човек на земята. Това се букуци. А кога Стейшън мен е умрял? Стопър, аз ти казвам. Умряла. И да, умряла. Няма го! Да, окей. Поне той няма повече да ни казва, не искам да умря. Maybe he's in the back. Аз си казвам, отзад ще има неговото бъде разкъсано на половинки. Айде.
И 200 Ела. к 100. Тя има отзада. Да, какво ли ще има отзад? Чува се. Има само мляко на кейсово. Сега ти казвам, ще се скрил някъде тоя клоун. Да, някъде тук му е бодито. What О, the... не. О, не. Какво ли е? Ей, най-се да умря тоя. Умръзна ми от него вече. He's dead! Окей. О, не, никой не го интересува. О, не. Брате. Не, О, защо не. там гледа? Защо там гледа? Бързо. Трябва да се скрием там. Аз ти казвам. Къде трябва да се скрием е въпрос. I got hide in the bathroom. Да. Go. Затвори бе, пещерняк. Добре. Ела при мен. Искам да съм сам. Няма време, идвай. Къде си? Уби ме заради теб. Не. Анка, уби ме заради теб. Маняк, тук съм. Сега трябва да се Маняк, спектейсвам. убий ме. Трябва да се Маняк, спектейсвам. тук съм. Оте, скачам. Искам да комплитнем тази игра. Уби ме. Защо те уби? I need to get back. Не. Брат, ние умрехме, не е ли логично? Брат. О, преди поне стигнахме до някъде. Хора, ако искате да направим час 4 да стигнем пак до там, това видео искам да стигне до 10 лайка. Ако ще на 10 лайка, правим час 4. Добре, чао, клак. Добре.